Здравейте, приятели! Аз съм Боби. Така, днес ще играем Minecraft Classic. Няма да е обикновен Minecraft Classic, а просто ще правим разни строежи на къщи. Така, сега, къщата днеска. При това, съжалявам, че правя много рядко клипове и сега ми лагаме точно по скока. Ще има такива лагове. Още сега предупреждавам, че ще има такива лагове. Окей, може би къщата ще е тук. Не. Сега, в тия епизоди ще правя строежи на такива къщи, такива разни постройки. Не, само къщи. Така. Търсиме плоско и гладко място. Аре бе, нема ли? Ще видят високо. Мисля, че тук е идеално. Да, тук ще го направя. Така. Тук ще го играя като на импровизация. Така. Например, къщата няма да е много голема, огромна, такава както си мислите. Ако си мислите така, че дали ще е голема. Просто ще бъде малка и хубава. Не голема, уютна. Така. Както бях казал в някои клипове на татко Яси, на това и на Age of Speed 2, няма да правя, ама абсолютно много рядко клипове и това е истина. Няма да правя клипове, защото нямам абсолютно никакво време. И затова, които ме гледат, не е много, знам, още съм новак. Вече аз също съм го казал, това вече е смотано. Така. Изглежда вече не е толкова маничко. Не си я представях така. Така. Опа. Разбира се, приятели, можете да се абонирате за мене, да дадете плюс на клипа, да дадете минус. Не ми пука, минус, плюс. И можете да го видите, ако искате го пуснете пак. Само ако искате. Така. Нека продължим. Грешки. Колкото си искам. Така ще трябва да я украсявам с разни такива... С такива украсички, такива разни неща, букшелфове. Почти сме готови. Остава само покрива. Чакай. Така. Покрива. Как да бъде? Ще бъде така. Опа. Грешки! Мраза грешки! Тука. Не знам дали да го правя. Ще направя, може би, ето така. Да. Ако мислите дали играя отдавната игра, значи, играя самата истинска версия. Изтеглената истинската версия от началото на лятото. Иначе тая игра тук в интернета я играя само от...
О, съжалявам, че духам в микрофона когато. Не много скоро, не много и отдавна. Така че... А в другите клипове съм говорил толкова глупости. Например, че вместо да снимам много редко, съм казал, че да снимам много често. И това проявява колко съм тъп някой път. Да, лак. Както разбира се. Се знае. Още малко сме готови. Казвайте какви игри да играя, защото ми се изчерпват вече идеите. И пак лагна. Не ще се правя преди да сме велики. Това, така ли трябва да е? Така, симетрия. Важното е да е хубаво да има и да има симетрия. Опа, чакай, тук има нещо. Да, това трябва да е така. Не, не мога да пада. Окей. Както виждате, може би вече става хубаво. Тук завършим покрива. Стига де! Пак още не съм свършил, но... Защото е някъде към 8 часа и нещо. И е събота. Много ме мързи да правя клипчета, но го правя само заради вас. За никой звук. Пак ви напомням, можете да се абонирате за мен, когато си поискате. Хубавото е, че е безплатно, не е с пари. Така, бла-бла-бла. Искам да си сменя мъглата мъничко. Този лак просто ме съсипва. Съжалявам, ако така малко ви преча, не? Така си. Така си не. Още мъничко и сме готови, приятели. Така. И повече стана 8 минутки. Аз мисля, че мога да снимам до 15 минути. Не съм сигурен много. Това бухте нямаше нужда. Айде, стига!